Видеото е заснето на този звяр. Джирикс. Дъето трик. Линк в описанието. Здравейте, пичи, добре дошли в трети епизод на Атмосфера. Адвенчър, т.е. CTM картата, в която ние трябва да мерям 8 дънджена. В първите два епизода минахме 3 от тях. Единия, който беше с Slime блока, единия, който беше с Gold блока и този, който беше с Bedrock блока. Имаме много хубава броня, имаме много хубав меч, който все още не сме тествали. И се запътваме към ето този дънжен тук. По принцип има едно правило в CTM картите и всички карти, които очаквате да се биете срещу гадини, които са многократно по-силни от вас. И това правило е, че никога не ходите отдолу нагоре. Винаги ходите отгоре надолу, но този път, тъй като имам тази супер силна броня и този супер силен меч, аз ще наруша това правило и ще се предизвикам да мина този дънжен, качвайки се по спиралата отдолу нагоре. Това не съм сигурен да... А, това е Sandstone. Това е Sandstone, така че определено предизвикателството ще бъде на лице. Имаме достатъчно Protection, смятам, за да мога да се оправям с разни работи. Имам достатъчно Blast Protection, Projectile Protection, имаме Thorns, обаче... 20 more attack damage unbreakable. А, тъмън ще я да кажа, че нямаме unbreaking, но пише unbreakable. 20 more attack damage. Тоест, с този sharpness меч ние би трябвало буквално да one-shotваме всичко, което, нека си признаваме, мега cheese. Но пък, аз се чува дали сега да не го сваля и да не взема елайтрата, тъй като ако тръгна да падам във войда, ще имам време да стигна до някъде с тази елайтра. Мисля, че това е моята застраховка. От тук нататък в CTM картите, на местата където има Void, елайтра ще бъде най-силното нещо в играта. И това ме кефи супер много като идея. Защото Void винаги е бил най-големия враг на CTM картите. Буквално, когато тръгнете да падате във Void, няма сила на този свят, която да ви спаси. Искам изходната ми позиция за дънжена да бъде ето там. Така че няма да се свеня. Нямам повече такова стъкло. Взимаме жълтото. От него имаме малко повече. Ако използвах само стъклото за тези работи, щяха да станат много интересни цветни мостове. А и върху тях не могат да се спамват гадините, като са трансперант блокове. Предполагам, че това е цялата идея. Аз мога и така да ги поосветя, за да се виждат отдалеко и да изглеждат чарени и готини. Сега те първа започваме да осъзнаваме защо е много лошо да се качваме отдолу нагоре. Защото могат върху нас да падат гадини, които гадини да ни разцепват. И това е абсолютно сериозно, много страшен проблем. Защото вижте сега гадините как ще се запътят към нас. Освен това е нощ, всички спаунери работят. Положението е много драматично. Оставам това нещо тук. Слагам блоковете. Качваме се ето тук. И започваме да се борим за позиция. Не се справихме добре с първата атака. Това ще се опитаме. Оп, имаме стълбата. Интересно ми е дали ще ланшотвам всички тези гадини. Тази вода тук е в моя полза много добре. Вау! Абсолютно ланшотваме гадините. Абсолютно ланшотваме гадините. Дори да спамя. Мисля, че дори когато спамя... А, не. Като спамя не ги ланшотваме, но пак правим много демидж. И тук има супер много спаунери. Като начало това не е много лесно да се оправим с всички тези спаунери. Трябва да започна много сериозно да осветявам, тъй като не искам да се бия с тези гадини. Водната бариера е нещо супер полезно. Така, осветяваме този спаунер. Осветяваме този спаунер. Много стабилно. Този спаунер му даваме кирчока. Тези карти винаги е хубаво да имаме добри кирки. В случая нямаме този бонус от добрата кирка. Но пък имаме кирка, така че не се оплаквам. Нямаме много торчове. Имам ли въглища в себе си? Имам 26 въглища, имам дърво, което е супер. Така правим тази работи. 33 торча. Не се подготвих добре за този епизод. Така, това го слагаме тук. Имам ги тези. Дървените брадви са доста слаби. Не правят прекалено много демидж. Поставяме това тук. Убиваме тези пазители на фараона. Това ми напомня на... Уау! Правят ни демидж. Аз не съм с хубавата броня, имайте преди, че съм с елайтрата. Искам да го правя нощем. Не искам да го чизвам с дейтайма. Уау! То му изкриви главата. Чухте ли крита? Бам! Направо. Главнята му бе отворена. Тези спаунери са супер бързи, между другото. Спаун рейтовете им са мега високи. Това е така наречения фънбокс спаунер. Това го осветихме. Фънбокс спаунера са
големи структури от спаунари, които имат за цел да затруднят играча. Но мен това не ме притеснява. По принцип бихме могли да ги фармим, но не се интересувам толкова много от фармянето на тези спаунари. И това е Blaze Spawner. Не си давах сметка, че това е Blaze Spawner. Блейзовете ми правят ужасяващо много демидж. Във водата съм в относителна безопасност, а и аз мога да ги ланшотвам. Те обаче не са в безопасност във водата, така че трябва да се разкарам. Добре, ще хвърлим Lingering Potion в Regeneration. Ще можем да останем тук известно време да се регенерейтнем хубаво. Лошото е, че няма как да агресирам тези блейзове. Имаме Endermite, what? Добре, това са още непредвидени обстоятелства. Тук имаме Endermite спаунари, което е супер досадно. Може би тук бронята ще бъде от огромна полза, тъй като бронята ще ги убива директно. Така, тук има нещо. Трябва да кливнем. Блейзовете още играят. Имаме Speed Potion, имаме хляб. Отдавна не бяхме имали храна, така че този хляб е добре дошъл. Така, тук имаме още пазители на Фараония. Леле. Оставете всичко, но поемаме доста демидж. Там имаме... Аха, това са Endermite спаунерите. Имаме още от те пазители на Фараона. Не мога да повярвам, че не ме удариха. Обаче не се справих с блейзовете, е голям проблем. Защото блейзовете ще стрелят постоянно по нас. Това не ме кефи. Опа, това е такова. Добре, тук може би ще има бос или съндък или нещо. Оп, да го махаме. Не мога да повярвам, че тези два блейза създадоха такива неприятности. А, това е ужасно. Така, ето там горе ни е нещото. Тук се вижда команд блока. Предполагам, че това е едно от нещата, за които Пича говореше. Там, че се виждат команд блоковете. Може би това е нещо, което е визирал, може би не. Така, това не ме интересува. Искам само съндъка. Имаме Sharpness, Might, Bane of Arthropods. Това не ми трябва. Ето го Red Sand. Добре, Red Sand е тук. Имаме малко храна. Махаме нещата, които не ни трябва. Това е Monument Block, пичуй. И така приключва този епизод. Всичко е тук. Този меч ще го оставим. Следващото място, на което ще се запъти обаче, ще бъде... надолу. Така, what a nice view of the command box. Къде? Хе-хе, да, ето ги там command блоковете. Следващото място, на което ще се запътя с крилата, ще бъде ето там долу. Тъй като не възнамерявам да пътувам прекалено много от тук нататък. Да, тръгваме. Биваме внимателни. Това е Nether тема. Това Charged Creeper или са или полярни мечки? Не мога да видя добре. Трябва да се огледам за блейзове веднага. Това са някакви форми зомбита. Това са гастове. О, гастовете могат да се спаунват. Гастовете са много проблемни. Едно време беше лесно да виждаме гаст спаунерите, тъй като гастовете бяха огромни. Но вече не е така. Този дънжен изглежда относително простичък. И с най-голямо удоволствие ще го разръчкам целия. Това са обикновени зомбита. Изглежда тук ще трябва да слезем надолу. Или... Иначе казано, мапмейкърът иска да слезем надолу, но аз няма да сляза надолу по пътя на мапмейкъра. Тъй като той има за цел да ме прецака. Ами ще се спусна по такъв начин, че директно да мога да се сбия с босовете. С тези два скелета, които би трябвало да one to hitна. Тъй като ми се струва доста лесни. Ето това е солидна стена. Тук ще мога да се спусна надолу. И да си прокопая път до босовете. Мисля, че ето на тази дълбочина ще бъде добре. Липсваше ли ви да играем CTM карти, пичви? Я кажете в коментарите. Липсваше ли ви да играем CTM карти? Да съблюдавате CTM гения на Батко Преслав, ето от Рит Иванов. Много, много съм добър на тези карти. Така, сега това не тука. Ето тук. Това са Wither скелети, нали така? Оп! Вие сте инвалиди и сте ми на 2 хита. Не са на 2 хита. 3, 4, 5, 6. 6 удара. Този знае ли как да стрелям? Не. Сигурно може и да ме... Леле. Това е неприятно. Тук ще трябва да правим next level cheese. Така. Не искам да ме стреля, добре. Всичко е чисто. Осветяваме всичко. Опа. Казах, осветяваме всичко, за да няма проблеми. Мапмейкър иска да вляза тук. Най-вероятно ще... Угодим на мапмейкъра. Не, шегувам се. Няма да угаждаме на мапмейкъра никога.
Ще тънелваме докато имаме кирка. Така. А може и да му угодим. Но ще бъда много внимателен. Внимавам. Скрито TNT неща. Добре, тук има нещо. Тук имаме Nether Quartz. Имаме някакви полшени, които не ме интересуват. Имаме супер много блокове. Така, това не беше супер труден дънжен. Взимаме това, оставам. Ето това не ми трябва, взимам. Не ябълките, това нещо. Имаме каски. Queen's Crown и King's Crown. Protection 4, Fire Protection, Unbreaking, 10 more hearts, 5 more attack damage. Protection, Fire Protection, искам сърцата. Сърцата са хипер силни в нашата ситуация. Но все пак, дава ни Protection 4, все пак не е прекалено силно. И пичо, мисля, че така ще приключим този епизод. Защото по всичко личи, че минахме два от дънжените. Следващия път, опа, следващия път, без да оставям дрехите си, ще отидем с крилата директно ето там, на снежния байом, тъй като той изглежда изключително интересен. Но за сега за вас бях Преслав Етелтрит Иванов. Ще се видим отново след два дни. Не забравяйте, харесайте това клипче. Много любов и до скоро. Чао, чао!